Ако продължаваш да отлагаш, след 1 година животът ти ще изглежда по абсолютно същия начин. Същите мисли, същите планове, същите оправдания. И най-лошото е, ще знаеш, че си можел повече. Отлагането не е просто навик, то е капан. Капан, който изглежда удобен. Всеки ден си казваш, ще започна утре, сега не е моментът, ще го направя по-късно. Но истината е, ти не отлагаш задачата, ти отлагаш живота си. Всеки ден, в който не действаш, е ден, който няма да се върне. И най-опасното е, че започваш да свикваш това. Свикваш да не действаш, свикваш да отлагаш, свикваш да не променяш нищо. И след време това вече не е избор, това е твоят начин на живот. Но защо се случва това? Защо, въпреки че искаш да успееш, не действаш? Отговорът е прост. Мозъкът ти не иска да се променяш. Той иска сигурност, комфорт, предсказуемост. И когато нещо изглежда трудно, той избира най-лесното – да го избегне. И ти го наричаш «ще го направя по-късно». Но това по-късно не съществува. Ако не го направиш днес, няма да го направиш и утре. Това е истината, която никой не иска да чуе. Но ако я разбереш, всичко започва да се променя. Повечето хора мислят, че проблемът е мотивацията, че им трябва повече желание, повече вдъхновение, но това е лъжа. Мотивацията е временна, тя идва и си отива. И ако разчиташ на нея, ще действаш само когато ти се прави. А това означава, че почти никога няма да действаш. Истината е, че успешните хора не разчитат на мотивация. Те разчитат на дисциплина. Те действат дори когато не им се прави. И точно това ги прави различни. Другата голяма лъжа е, трябва да съм готов. Не, никога няма да си напълно готов. Ако чакаш перфектния момент, ще чакаш цял живот. Перфекционизмът е една от най-опасните форми на отлагане. Той ти дава оправдание да не започнеш. Още не съм готов, още не е перфектно. Но истината е по-добре започнато, отколкото перфектно. И още нещо, което те спира – страхът. Страх от провал, страх от мнение, страх от това да не сбъркаш. Но страхът няма да изчезне. Ти просто трябва да действаш въпреки него. Това е моментът, в който започваш да печелиш. Сега ще ти покажа как реално да спреш да отлагаш. Първата техника е проста, но мощна. Правилото на 5 минути. Кажи си, ще го правя само 5 минути, не повече. Мозъкът ти няма да се съпротивлява толкова, но когато започнеш, често продължаваш. Втората техника – разбий задачата. Големите задачи плашат, малките се правят. Вместо ще направя нещо голямо, кажи, ще направя първата малка стъпка. Третата техника – среда. Ако около теб има разсейвания, ще отлагаш. Телефон, социални мрежи, шум, премахни ги. Четвъртата техника – действай преди да мислиш. Мисленето създава съмнение, действието създава резултати. Не мисли прекалено, започни. Петата техника – създай навик. Прави едно и също нещо всеки ден, без значение как се чувстваш. И след време няма да мислиш, ще действаш. До тук разбра едно важно нещо. Отлагането не е просто навик, то е програма. Програма, която се е изграждала с години. Всеки път, когато си казвал, ще го направя по-късно, ти си записвал това в ума си. И сега това е автоматично. Не мислиш, просто отлагаш. Но ако е програма, значи може да бъде променена. И тук започва истинската работа. Първо трябва да осъзнаеш нещо. Мислите ти създават действията ти, а действията ти създават живота ти. Ако мислиш като човек, който отлага, ще действаш като такъв. Затова трябва да смениш начина, по който мислиш. От «не ми се прави» на «правя го, въпреки че не ми се прави». От «ще започна утре»
на "Започвам сега". Това не е просто мотивация, това е идентичност. Трябва да започнеш да се виждаш като човек, който действа. Всеки ден, с всяко малко действие, дори когато не ти се прави. Има още нещо, което повечето хора пропускат. Те чакат да се почувстват различно преди да действат. Но истината е обратната. Трябва да действаш, за да започнеш да се чувстваш различно. Действието създава увереност, не обратното. Затова спри да чакаш. Започни да доказваш на себе си, че си човек, който действа. Малко по малко, всеки ден. И след време няма да разпознаеш старата версия на себе си, защото тя е човек, който отлага. А ти вече няма да разпознаеш различно. А ти ще си човек, който действа. И точно това променя всичко. Сега всичко е ясно. Знаеш какво трябва да направиш. Въпросът е, ще го направиш ли? Повечето хора няма ще гледат това видео. Ще се мотивират и след това ще продължат по стария начин. Но ти можеш да си различен. Всичко започва с едно действие. Не голямо, не перфектно. Малко, но днес. Защото животът ти не се променя от мисли. Променя се от действия. И ако започнеш сега, след 3 месеца ще си различен човек. Но ако отложиш, нищо няма да се промени. Изборът е твой.